Печени пилешки крилца с подправки. Необходими продукти. 1 кг пилешки крилца. 1 чайна лъжица черен пипер. 1 супена лъжица кимион. Лъжица и половина червен пипер. 1 чайна лъжица чубрица. 1 супена лъжица сушен риган. Универсална подправка за пиле. 2 супени лъжици соев сос. Лимонов сок от изцеден половин лимон. 1 супена лъжица разтопен мед. 2 супени лъжици зехтин. Начин на приготвяне. Измиваме се добре пилешките крилца. Маринатата я приготвяме от всички изброени продукти, като мазнината, лимоновия сок и медът слагаме най-накрая. Готовите крилца накисваме в готовата марината. Разбъркваме добре с ръка и оставяме да престоят в нея около 2-3 часа. В тава, която предварително сме заслали с хартия, ги подреждаме и поставяме в предварително загрята фурна за около 30-35 минути. Поднасяме с гарнитура по избор. Да ви е вкусно!